От мен имате не. Да започваме. Да. Да. Айде да се чувстваш по-добре, ще ги направим така всичко. Оставай! Вие сте пример за младите хора. За сцената на България търси талант да се изисква нещо, което да е абсолютно зашеметяващо. България търси талант. Тази вечер, 20 часа, BTV. Кой да знае, забавният сблъсък на водещите. Радост Драганова и Митко Павлов. А ще бъдете ли джентълмени към други отбор? Не. Виждате ли нашия отбор какви ги вади? Ето, чихуахуа, лабрадор. Да, на каданс направо, на каданс. Кой да знае? Утре вечер, 20 часа, BTV. Да скъсим масажите. По-нагоре да тръгнем. Песни много искам да опозная. Ето ти си му дала за Филип, ден светлина. ти си му казала, ще се дърпа малко, но после ще стане. Тя спазвала дистанция, еди по сили, що си всъщност ценно да изкараш на бик червен флаг да му развееш. Аз няма да се защитавам. Ела, кумчо, изяш ме. Ергенът. Любов в рая. Утре вечер, 22 часа, BTV. Проверяват автошколата, в която се обучавал младия шофьор, причинил катастрофата с 3 жертви на следващия ден след получаването на книжката си. Не спира размяната на въздушни удари между Русия и Украйна и след призива на Доналд Тръмп за незабавно спиране на бойните действия. Почитаме памета на свети Йоан Рилски, смятан за небесен закрилник на българския народ. Не пропускайте Лига Европа по BTV Action Ring и този четвъртък. След два вълнуващи и резултатни матча Нотингам още търси първата си победа. От 22 часа по BTV Action на City Ground гостува Порто. Драконите вече изпепелиха Залцбург и Звезда и търсят следващата си жертва. Също така високо лети Лил, който приема Кирил Десподов и Паук от 22 часа по Ринг. С два поредни успеха французите изглеждат фаворити, но срещу солонския тим нищо не е сигурно. Гледайте Лига Европа по BTV Action и Ринг. Не постъргач! Съседи, пак сме без портиер. Искам пак да бъда домакиня. 200 евро на вечер. Аз съм меценат. Вечки ли развъждате? Новите съседи. Всяка вечер, 20 часа. BTV Комеди и на VoJo.bg. Разпад или пренареждане на властта. Анализ 120 минути. За пореден път сте в ремонт, но той може да стане полезнен. Иботоп крем ще ви помогне. С тройното си действие той блокира болката. Иботоп крем в жълтата опаковка оказва локално обезболяващо, противовъзпалително и противооточно действие. Иботоп крем. Експерт срещу болката. Лекарствен продукт за възрастни юноши над 14 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Без рецепта. Сладките приказки и хубавите истории се чувстват най-добре у дома, където разговорите около масата продължават дълго. През октомври купи избрани мебели за трапезария за над 300 лева с карта IKEA Family и вземи 50 лева ваучер за следващо пазаруване. IKEA. Иботоп крем. Експерт срещу болката. Лекарствен продукт за възрастни юноши над 14 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Без рецепта. Надничаме в живота на господин Иванов, търсейки. Случва се. Модерна работа е този спрей цикатридина. Тръскаш, пръскаш и дори не превързваш. Татковци, знаем, че нищо ви няма, ама напръскайте го с цикатридина спрея от Натурфарма. Ако възпаленото гърло работи против теб, Ангал работи за теб. Вземете Ангал ментол спрей. Бързо потушава болката, достига дълбоко в гърлото и унищожава причинители на инфекцията. Ангал не оставяй пожара в гърлото ти да се развилне. Лекарство за възрастни деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Усети пулса на бъдещето. Заради се с електризиращи емоции с новото поколение изцяло електрически модели на Форд. Сега с ексклузивни еко-бонуси. Не отлагай. Посети Ford.bg и избери своя нов автомобил още днес. Саяс. Боя с до 100% покритие на сиви коси с маска с защитен кератин. За до 100 дни интензивност на цвета. Новата дълготрайна боя Саяс Youth Intensified. За ярки студени нюанси с ефект против жълти оттенъци, опитай новата боя Саяс. Да се изстреляш към върха. Никола Цолов в 120 минути.
светът на здравето. Има битки, които човечеството води от